Ботев Пловдив започна интензивна подготовка за много важния си двубой с прекия конкурент за място в шестицата Локомотив София. Канарчета тренираха дворазово днес, а утре също имат предвидени две занимания. 24 футболисти взеха участие в днешната следобедна тренировка в Брестник. Четирима вратари и 20 полеви футболисти се готвиха на пълни обороти. Вили Вуцов не може да разчита за момента националите Данчо Христов, Валю Тома, Влада Айтов, Саркан Юсин и Наско Милев. Пред камерата на PlovdivDerby.com, за да споделят очакваните си от двубоя, застанаха Лъчезар Балтанов и Даниел Златков. Целите интервюта с двамата футболисти ще може да видите в предаването ни преди мачовете в петък. Започвате подготовка за матч с Лок София, като челите се очертават основен конкурент за място в първата шестица. Ами, с оглед класирането и точките, така се очертава, но ще направим всичко възможно и да изгледам край по ителито матч. Трудно играете, но вън само една победа сега за срещу Хасково, ако не ме лъжи паметта. Ще може ли да... За победа ли ще излезете или повече така да не загубите този матч? Не, напротив, ще излезем за победа. Следствено да вземем 3 точки и успеем така да се откъснем от, така, от противниците, които ще се борят с нас така за място в щитицата. И така не си имаме една победа, но се надявам да почнат победите от този кръг. Предстои матч с Локо София, много важен за влизане в щитицата, като чули те се очертават основния конкурент на Ботев. Ще успеят ли според теб твоите съотборници да вземат победата навън? Силно се надявам да вземем трите точки, защото мисля, че една точка не ни устройва особено. Локо София играе много добре в къщи и ще бъде много труден матч, но мисля, че се, трябва да го вземем на 100%, за да си осигурим по-спокойно място в щитицата в следващите мачове. Междувременно днес стана ясно, че канарчета ще изиграят сряда контролна среща в село Оризаре срещу Евроколеж. Тренировъчната игра от 14 часа. Само 15 минути след край в Брестник ще започне дербито от доближаща група до 21 години между Ботев и ЦСКА. Във временното класиране жълт черница на трето място, докато червеница едва 9. Момчетата на Петър Пенчев се намират в отлична форма, като в последните 6 мача имат записани 5 победи и само една загуба.